الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين यहाँ казва тук повече хора тук ахмадите са онези, които са родени ахмади или са онези и Ахмадия дойде когато те бяха деца и те така са възпитани в състоянието на Ахмадият и повече са пакистани. Те са тук в тази държава само заради това те живеят тук. Те имат гражданство за тук, че вие тук, идвайки тук, казахте, че в Пакистан вие имате проблеми и не може да изповядвате своята религия свободно, като учението на исляма, и не може да проповядвате. И може би няколко ще има така, които имаха жалби при полицията срещу тях. Затова тук държава, която има, те затова отнасиха добро с вас, че вие казвате, че вие сте ахмади. Затова призовавайки, че вие сте ахмади, има задължение за вас и за това задължение не са извън тези ахмади, които дойдоха тук заради учението или са грамотни и учени и идвайки тук те учат и използват своето учение да стане по-добре. И те казват, че те са ахмади. И така и са нови ахмади, когато те правят бейт. И затова влизат в джамата, че обещания Масия Мауд алейхиссалату вассалам, те вярват, че той е истинския Масия. И след бейт, влизане в джамата, те също имат задължение да работят като тези условия, които са бейт. Аллах няма да ги изостави само заради тези думи, че те да казват, че ние че гледахме така и така, че старите ахмади правиха тези неща. В сегашното време нашето възпитание
и обещания Масия алейхиссалату вассалам за неговото тълкуване за Корана и за традициите, да ги мислиме и да ги четем, да ги гледаме и да ги четем. Това е много задължително и тези всички неща ние имаме в нашите ръце. Затова няма никой, който може да казва, особено старите Ахмади. Аз искам да кажа, че вашите примери, гледайки вашите примери, ако някой има изпитание, проблем, то вие също участвате в неговото изпитание. Затова старите Ахмади, на които Аллах ги е благословил, че техните прадядовци станаха Ахмади, или от детството те станаха Ахмади, и с благословите на Бога, идвайки тук, те имат добри средства. Те никога не трябва да забравят, че те получиха тези неща заради джамата. И да бъдейки благодарени на тези благослови, те трябва да имат, да пречистят своите души и да станат добри Ахмади. И така и на своите деца, влизайки в джамата, за тези благослови на Бога да говорят със своите деца. И също така, че какви задължения имате. И това, че вашите прадядовци трябва да казват на децата, че влизайки в джамата, каквото те правиха договор с Бога и с джамата, и как ние винаги да гледаме този договор и да изпълняваме нашите задължения, идвайки тук, който имаме доброта в бизнеса и бъдейки благодарени на Бога, ние в нашите деца трябва да продължаваме това учение. Трябва да разказваме на тях, че вие, за да имате добро учение и да имате тези неща, бъдейки благодарени на Бога, винаги да бъдете свързани винаги с системата на джамата, винаги да бъдете свързани и подчинявайте на халифа. И така и това е задължението на всеки Ахмади. Когато той казва, че е Ахмади, то тогава винаги да има силна връзка с системата на джамата и да има, той трябва да има преданността и трябва да подчинява на халифа. И така правейки бейт, той прави този договор. Това е благословите на Бога, че новите Ахмади, особено онези, които с истинската и силна вяра, гледайки истината и мислейки претендирането на обещания Масия, приеха на него, те в своя договор за бейт и винаги мислят за условията за бейт, но много от тях, които са от родени Ахмади или техните родители, щом от тяхното детство приеха Ахмадият и те също са Ахмади, и който повече тук участва в материалните неща, нито те обикновено мислят за условията за бейт, нито те разбират за договора за бейт, нито те помнят за благословите на Бога, който Аллах ги благословил. Въпреки това, че всякъде чрез МТА те гледат излъчването на бейта и слушат това,
давайки внимание за тези неща, да разбират истината за байт. Те не опитват да изповядват тези неща. И така и не опитват да имат тази връзка с халифа както трябва. Не само тук, които дойдоха за асайлам, за тук, но всички Ахмади са за асайлам. За това давам този пример, че повече хора, които сядат сега пред мен, те са, които са заради асайлам тук. И те за това има добро състояние, че те са Ахмади. Иначе навсякъде има такива хора. Затова, когато ще разгледа на себе си, тогава той ще знае, че къде той стои. Сега за разгледате тези неща, ще ви казвам за едно условие от байта. Да не гледате само обикновен начин. Трябва да внимателно да гледате и след това да гледате себе си. Ако ще дойде отговор, че да, тогава вие сте късметливи, онези. И така и такива хора ще получават благословите на Бога. Но ако сте слаби, затова трябва да поправите тези слабости. 10-тия бейт в това обещание Масия алейхиссалату вассалам казва, те са думите, това, че с обещание Масия ще стане брат само заради Аллах, давайки договор, че той се подчинява, до края на своя живот той ще стане така. И в братство така ще добър стане, че няма да има такъв пример в природнините и в връзките, и нито като слугите, значи няма да има такъв пример, така той трябва да има връзка с мен. И то е условие, че вие тези думи ни казват, че ние имаме много силна връзка с обещания Масия алейхиссалату вассалам, като събратия. Той взема договор от вас, че заради Бога трябва да имате обич с мен и да имате силна връзка като братия. И тези примери дайте. Той взема този договор от нас, да кажете, че ще подчинявам на вашата всяки тези заповеди, за които Аллах ви е изпратил. Всички тези неща, за които в светлината на учението вие ще кажете на нас. И нито само ще вярвам в това, и не само подчиняване, до смъртта си ще стана така и ще опитвам да стана така. И ще изповядвам тези думи. И също този договор, че тази връзка, която е с обичта, ще стане с вас. И това ще стане толкова добра връзка, че няма да има пример в материалните връзки или роднини. И нито има пример, да ще има пример в това състояние, когато човек с връзката си има много голяма и силна връзка. Нито ще има този пример на друго място, когато човек, когато някой помага на него и човек мисли, че той е моят приятел. Затова този договор, че в този материалния свят пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям след него най-хубава връзка и обич ще има с някой, това ще стане с слуга на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И това е пример, който ние трябва да имаме в нашия живот. Влизайки в бейт на Мусия Мауд, обещания Масия алейхиссалату вассалам, каква да има връзка с вас, всеки от нас трябва да разгледа, да гледа на себе си, дали ние сме такиви,
или когато имаме материални неща, когато има файда от материалните неща, и тогава ние забравяме тези неща за материалните връзки и за материалните неща, и те станат по-силни от тази любовта, която ние претендираме за обещания Масия алейхи салату вассалам. Човек всеки работа, когато върши, той работи за своята полза. И понякога той върши тези работи заради страх или има проблем. Ако няма да върша, ще питат на мен и може би ще има наказание. Или той върши тези работи заради любовта и обич. Ако знаете всичко за религията, тогава работите на религия, човек само върши с обич, през преданността, и той ще върши тези работи с любов към религията. Затова обещания Масия алейхи салату вассалам изисква от нас това, че влизайки в неговия бейт, ние трябва да станем такиви. Докато тези неща за преданността и за обичта няма да има това нещо при нас, и тези посвети, които имаме от тях, те няма да имат полза. Няма да опитва човек тогава да ги изпълнява. Затова искате ако да изповядвате, да приемете тези неща, да попълнете своя договор, тогава да увеличавате своето подчиняване за своя любов. Дали някой Ахмади може да мисли това, че обещания Масия алейхи салату вассалам, той е казал нещо, което не е от Корана, няма да стане така. Когато не, тогава всеки Ахмади трябва да разбира, че той да подчинява чрез обич и да стане този обич съвършен, и да съвършено той да подчинява. И тогава той ще съвършено подчинява, когато на когото той подчинява, той да разбира, че какви заповеди той дава на нас. Затова е нашето задължение, че обещания Масия алейхи салату вассалам, който изиска от нас, който той е дал заповеди на нас, трябва да ги търсим. И след това да ги питваме да ги изпълняваме. Иначе това ще стане само претендиране, че ние подчиняваме. Ако не знаем какви заповеди са те, че какви заповеди той дава на нас, тогава как ще подчиняваме? Затова, ако сте Ахмади, това е едно условие, че вашето знание трябва да увеличава заради Бога. Вие направихте тази връзка заради Бога, че той да благослови да увеличаваме тази връзка и само с преданността да стане нашия живот като неговите заповеди. Обещания Масия алейхи салату вассалам е посветил така на джамата, колкото той изисква от членовете на джамата. Това са написани в неговите няколко книги. От сега от тях няколко ще рецитирам пред вас. Обещания Масия алейхи салату вассалам казва, че нашия джамат да стане така, че няма да има само думи, да не само да показват и да говорят, но да изповядват всичките условия на бейт. И какво е истинското изповядване и подчиняване, да имат промяна вътре в сърцето. Аллах няма да се радва само с вашите думи. Ако няма да имате промяна в себе си, в сърцето, тогава вие и другите са еднакви. Всеки от нас трябва да
да носи и да изпълнява своя договор. Само са вярвайки да казване, че аз правя бед и да вярване в обещания Масия алейхиссалату вассалам и с говорейки на другите даване на отговор, те не означават нищо. Ако няма да има промяна в делата, ако състоянието на делата не е добре, той е казал да имате промяна в душата, винаги да опитвайте да се молите в молитвата, давайте садка и давайте пари по пътя на Аллах. Валазина джахаду фина, да станете едини от тях. Валазина джахадуна фиха, какво означава? Че Аллах казва, че онези, които винаги опитват в нашия път да имат развитие, какво има с тях? Ланахдияннахум субулана, че наистина ще им показваме на правия път на тях. Тълкувайки този стих, обещания Масия каза, че защо ще стане така? Че онзи човек, че който не работи както трябва, той да има благословите на Бога, който е мързелив, той няма да има благослови така. Както онзи човек, който със своя разум и със свои всичките усилия и с преданността и търси на Бога. Затова, когато обещания Масия на нас, това казва, че починявайте на мен и вървайте след мен и починявайте на мен, да имате тази връзка с мен. Заради това, че Бог, той ни показва тези пътища, чрез които ние ще търсим нашия Бог. И да имаме част от благословите на Бога. И да изповядваме своите молитви на време и така както трябва. И да получаваме любовта на Бога и така да харчим пари по пътя на Аллах. Че връзка с обещания Масия алейхиссалату вассалам и връзка за подчиняване. И така ще имаме развитие с връзка с Бога. На друго място обещания Масия така ни посветва. Винаги внимавайте две неща. Първо, че вие да станете един добър пример като истинския вярващ на другите. Друго нещо, че качествата на исляма трябва да проповядвате в света и раздавайте това съобщение в света. Ако ние не знаем нищо и когато нашите дела не са хубави, тогава как ще дадем пример за един истински вярващ? И как ще разпространяваме в света за качествата на и доброто учение на исляма? И как ще проповядваме? На друго място той каза, че нашия джамаат, тази болка, трябва да има тази болка най-вече в своето сърце, дали те се страхуват от Бога или не. Затова не искам да тълкувам дълго за това. Всеки трябва да гледа себе си, че дали той има болка за материален свет или има болка за религията. Не само заради себе си, но и така и са своите деца. То има тази болка или не. Той се страхува от Бога. Той иска да получава благослови на Бога или не. Или когато има материалните неща, той забрави на Бога. На друго място той каза, във всеки ежедневен живот, че човек трябва да пази себе си, да стане ядосен от другите.
хора, които са за малко неща се ядосват с другите, те трябва да разгледат себе си, че те са далеч от благочестие на Бога. Няколко посвети рецитирах пред вас, който ни е посветил обещания Масия алейхиссалату вассалам. Тези неща са, когато мислим за тези неща внимателно, тогава ние увеличаваме в любовта и обичта към обещания Масия алейхиссалату вассалам, че с каква болка той има болка за нас, за нашия свят и за следващия живот. Повече от една баща той притеснява за нас. Повече от една майка той е неспокоен за нас. Отново и отново посветва на нас, че с някой начин, че да ни извади от грешния живот и ние да вървим по пътя на Бога. И с този обич и любовта няма да стане така, че всеки Ахмади, който казва, че е Ахмади, и трябва той да дава добър пример, че така неговия живот и следващия живот да станат добри. И така и Аллах Таала дава заповед, че след обещания Масия алейхиссалату вассалам, той е дал системата на хилафът при нас. И системата на хилафът продължава същата работа, която е дадена на обещания Масия алейхиссалату вассалам от Бога. Затова с халиф трябва да имате обич и подчинявате и така да вървим към нашето развитие, както обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че да дадем пример за истинския вярващ и да проповядваме учението на исляма в света. И в ръцете на халиф всеки Ахмади прави бейт и този договор. Трябва да изпълнявате този договор също. И за това тези посвети, които идват от халифа и заповеди и програми, които има от халифа, подчинявайки тези неща, вие може да казвате, че вие изпълнявате този договор. Правейки бейт, всеки Ахмади казва, че той ще изпълнява тези условия. И халифа, когато казва за добрините, ще подчиняваме в тези добрини на него. Както ви казах, че работата на халиф е свързана с работата на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И неговата работа е, че той да разпространява учението на съобщението на исляма в кътчета на света. И когато всеки Ахмади, мислейки това нещо ще стане така, тогава той ще с истинския начин подчинява на халифа. Тогава и ние ще станем единни. Тогава ще проповядваме повече. Ако казвайки всеки от нас, че аз имам връзка като брат с обещания Масия алейхиссалату вассалам и подчинявам на него, но всеки се избира своя път, отделно от другите, тогава няма да има развитие никога. Красотата на джамат-е Ахмадия в това, че има системата за хилафът. И тази връзка, всеки Ахмади, който има, с обещания Масия алейхиссалату вассалам, заради това, че той е слуга на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, продължавайки тази връзка, той трябва да има връзка с халифа. И беше сложихме основа на новата джамия тук. Когато говорих за джамията, обясних за учението на исляма, важността на джамията и задълженията на ахмадите. Тогава една жена, която тук беше, тя каза, че много хубави думи са на халиф. Сега ще видим, че ахмади, които живеят тук, колко те ще подчиняват тези думи. И с обич, дали те обичат на другите, и хората също гледат на вас. Затова
винаги гледайте себе си. Чрез халифа хората повече ще гледат на вас. Затова не е само това, че да вие да казвате, че вие правите договор за поправяйки себе си, за проповед, да имате добри дела. На всяко ниво трябва да станете единни. На една ръка да станете и да седнете и да подчинявате на халифа. В това време Хамди са късметливи, че където Аллах Таала е дал удобства и на другите там, то тези неща е дал на Ахмадите. За проповед също Бог дава тези неща на ТВ, интернет и вебсайт и другите неща са дадени, където ние имаме думите на Масия Мауля саллаллаху алейхи ва саллям и ние когато искаме може да ги четем с много важните езици, ние може да имаме превод там също за може да слушаме също проповеди на халифа, който чрез Корана и традициите с думите на обещания Масия саллаллаху алейхи ва саллям и посветва на нас. И то е основата, неговата основа е чрез тези три неща. Когато в света ние чрез МТА, който разпространява всякъде това съобщение, който е дал един нов начин, че Ахмади да станат единни в света. Затова всеки от нас от вас да гледа тези неща и да имате връзка с МТА, че вие да станете част от това единство. Всеки петък да слушате петъчния проповед, във всяка къща да гледате, че всеки член от семейство дали е слушал този проповед. Ако жената слуша и мъж не слуша, тогава няма полза от това. Ако баща е слушал и гледал и жена и децата не са гледали, тогава няма да има полза. Тази система, че ние да станем единни от Бога, е тази система. Чрез това в едно време в качеството на света звуки картината на халиф излъчва в целия свят. Трябва да стане всеки Ахмади част от това. Затова дайте внимание за това. Ако не знаете, че какво казва халиф, тогава как ще подчинявате вие? Вие ще слушате. Тогава вие ще подчинявате. Затова търсете тези неща. Търсете онези неща, които вие трябва да подчинявате. Иначе това ще бъде само претендиране и вие ще бъде призова от вас в събранията или в бейта, по времето на бейт, че вие да казвате, че каквото вие ще казвате за добрините, ще подчинявам вашите заповеди. Или ако е жена, тя също ще казва, че ще подчинявам. Или системата на халафа да стане по-силна, ние ще питваме. Нека Аллах да прави така, че всяка къща трябва да даде внимание за това. И за нашето възпитание Аллах Таала ни е дал удобства и начини ние да имаме полза от тях. Не само възпитанието, да разпространяваме учението на исляма, това е много важно нещо в сега. Ако чрез не се слушали живо предаване, тогава ние да слушате записа. От интернет може да слушате. Има и други програми, особено тези проповеди и другите речове. Нека Аллах да даде възможността, че където вие имате връзка с обещания Масия алейхи ва саллям, там след него да имате връзка с системата на халафат, силна връзка и да подчинявате и тази връзка и подчинение
като традиция на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и чрез подчиняването на пророка вие ще подчинявате на Бога. Нека Аллах да даде на възможността, че всички да стане така, да правят така. След молитвата ще правя намаз джаназе, който нашия мисионер Хафиз Мохаммад Икбал Вадай Сахиб, който на 2 октомври в една катастрофа почина. Той беше 49 годишен човек. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. 2 октомври в село Нопаняр той отиваше с колата си да се срещне с чичо си. Но имаше катастрофа, неговата кола с влака и отвънка нямаше рани. Полицията също дойде и лейника също дойде и така докараха на него в болницата, но там той почина. Хафиз Сахиб Мохаммад Икбал Сахиб, неговият дядо Чодри Фазил Ахмад Сахиб, прадядо беше последовател на обещания Масих алейхи салам Чодри Алла Бакш Сахиб. 1901 година той е правил бейт на обещания Масих алейхи салам и обещания Масих алейхи салам първото име неговото беше Расул Бакш и обещания Масих алейхи салам дал на него Алла Бакш името. И неговия баща също е служил на джамата за дълго време. Хафиз Сахиб, нашия мисионер, той беше в началното училище в Рава. След това на Изус той е учил Корана. След това отишъл в Джамия Ахмадия и след това той е в Панджаб университет завършил Арби Фазил. Той беше мисионер на различните места. Сега беше секретар за 100 система за децата, които нямат баща и майка. Той има две сватби. 5 деца има. Неговия брат Тахир Имтияз Меди Сайб също е мисионер. Той е менеджер за вестник Ал-Фазл. Когато забраниха да публикуват този вестник, той е в затвора. Нека Аллах да прави така, че той да излиза от затвора, защото че съдиите нямат кураж. И първото той е освободил на него, но страхувайки от ходите, той пак го е затворил. И всичките Ахмади, които са в затвори, нека Аллах да прави така, че той да стане свободни. И един президент Махбуб Ахмад Раджики Сахиб, той казва, през 1903 година в Садпула град, когато хората станаха против джамата, Хафиз Икбал Сахиб като мисионер беше тук. Той имаше добра връзка с неахмадите. Не само, че враговете не станаха нашите врагови. И един много силен враг, той е искал прошка, че той е против Ахмадия джамат. Затова, че той имаше такъв човек, че имаше връзки с всякакви хора. То е друго, че в Пакистан заради страх от ходжата, от обществото, много хора, въпреки това, те харесват на Ахмадите или този пропаганда, който има срещу Ахмадите, казват, че това не е правилно. В малките места има такива неща, където хора открито казват, че те са с Ахмадия джамат. Където сега той работеше, един служител Маджид Сахиб казва, че където беше мроби мисионер, че той имаше връзка с тях. Хората винаги идваха при него и имаха връзка с него и той помагаше на тях. Той имаше това също добро качество. Той винаги опитваше да харчи парите където трябва. И той строеше за нови къщи за
видовците и да опитваше да тези къщи да построени с малко пари. Той винаги гледаше и работеше с другите работници. В Лондон Халид Сахиб от руския дес казва, че той беше неговия клас фело. Беше много гостоприемлив човек. Едно нещо, което много добро, че той винаги проповядваше. Той имаше в своето сърце една връзка с проповед. Когато беше Садуллапур, там една фирма от Русия работеше, въпреки че той не знаеше руски език, той проповядваше на тях. Халид Сахиб учили руски език. Когато той отишъл в Пакистан, той научил няколко думи от него. И след това той написал тези думи, руски думи на урду език, само за това, че той да проповядва. И това имаше той сила в своето сърце за проповед. Нека Аллах да даде тази възможност на всичките мисионери, че те да търсят нови начини за проповед. Нека Аллах увели да прощава на Хафиз Сахиб, да увеличава неговото място в рая и да даде търпение на неговата жена и децата и те да продължават да вършат неговите добрини. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر